Нечестното предимство е една книга, която след малко ще ви представя, но преди това да ви покажа, вижте какви здравословни бомбони ми подариха директно от Индия. Всъщност не знам колко са здравословни, обаче изглеждат такива, така че ще си ги хапна с голямо удоволствие и с кафенцето, докато ви разказвам за книжката. И така, връщам се към книгата. Тя по принцип е за бизнес, но според мен е приложима в най-различни сфери на живота. Вижте какво казва самият автор за това какво означава нечестно предимство. Нечестното предимство е състояние, актив или обстоятелство, което ви поставя в благоприятна позиция. Или казано по много по-простичък начин, всички ние имаме нещо в нашия живот, което е извън нашия контрол, но ни дава предимство пред останалите в дадена сфера и в дадена област. Това може да бъде както нещо положително, така и нещо отрицателно. И в следващия епизод ще ви разкажа много интересна история за един човек, който превръща своят физически недъг в конкурентно предимство. Но какво общо има всичко това с моето предизвикателство? Сега ще ви кажа. Книгата ме накара да се замисля и да потърся кое е моето нечестно предимство, което ще ми помогне по пътя на моята лична трансформация. За това пък ще ви разкажа в епизод 3.